И така хора, здравейте, добре дошли в това видео. Ще играем Ark Survival Evolved епизод 2. Нека и вторият участник в това видео да се представи. И кога става хора, аз съм Миро, се отговорим с по телефона с Наско. Да, така, нека с продължим в света. Тя хора, аз не знам за какво става въпрос и така ще научкам. Дано дали не се е сменил света, защото ще побъсня. Не, добре, ето. Пак сме си тука. Ще я запаля факела. Миро, ако се чуеш защо насича толкова, защото играта между другото е доста тежка. Това не го включих на игра. Не съм. Би трябвало да съм на баланс. Но така, сега ще видиш какво правим с хората тук. Тук трябва да строя стени. Който трябва Touch Fiber дърво. Доста файбър. Сега Миро, сега ще видиш какво трябва да правиш тази игра. Защото ти не си ga играл много. Айде, трябва ми някой... ето храст. Да събирам файбър, за да може да се строя платформи. Не платформи ми стени, защото аз платформи си имам вече. Хора, голямо 13%. Браво, аз имам 30 и трябва да побързам с този епизод, защото иначе лошо. И трябва да си гледам батерията между от хора, защото играта е доста тежка и сигурно бързо ще ми пада батерията, така че този епизод сигурно няма да е повече от 20 минути. Ето вече съм на 29. Иначе тази игра между другото, Миро, може и да те изкефи, доста е готина. Само на видео. Чакай, защото ми трябва малко тач. Да има дървета. Погледа. Макс! Хора, знае. Макс! Окей, 120 тач. Още мъничко. Жут хора, Миро гледа с вас в момента. Буквално Миро гледа с вас, как ми се щупи кирката. Сега го поправям. Так, сега дай. Само приключа някаква. Миро, дигнах левел. Yes! Сега ще се отида в каштурката. Браво е, Филипс. Само секунди. Так. Ще дигна може би хелта отново. Така. Имам 16 енграм points. Може би. Какво да се взема, бе? Ох, Макси! Мама, че кучко удя. Не знам какво да се взема. Кучко. Аз отключил ли съм? Да, отключил съм лъка и стрелите, също съм ги отключил. Трябва да как направя. Лък и стрели ми трябват на мене. Файбър и дърво, окей. Как казва? Тук ми трябва и флинт за стрели. Окей. Гуд. Окей. Доста гуд. Ние да говорим по телефона, ако се чудите какво правим, да има два телефона. Да, между другото. И крафт аут 13. Нещо 13 искам. Парички. 3. А тази игра може да се играе с два моба. Всъщност може и да може, ама поне аз не знам. Не съм сигурен дали може. Или то, всъщност то може, да, ама аз просто не знам как. Не брат, сериозно ли го сложих гъна обратно? Как да го махна сега? Без да искам да сложих тази стена на обратно, как да я махна сега? Мога да я махна. Щупих я. Окей, щупих я. Так.
И так. Миро! Стените ми са завършени. Само покрива малко не ама нищо. Ще го завършим и него. Аз имам лък сега. То ще го сложа. Аз имам пик проблем. Мога 12% трябва да изключа батерията. Окей. Брат, не мога да се фана. Бъде човек, що ли мога да се фана лъка, бе? Не. Сега ти как опит? Малко батерия, изключете камерата си, за да спасите батерията. Изключи си камерата. Аз съм го изключил. Окей. Сега трябва да се оставя тук нещенцата и да видя за такова как се прави. Ти за снимаш ли? Да, снимам. Хора да се абонират канала, да харесат клипа. Виж как знаете. Хора, виж как знаете. И без да му казвам. Това тук. Така. Дърво. Такива гадни боровинки. Наркоберита. От тези тук. От тях не мога да, от тези тук. Да направя тези тук, тогава ще ги изям. Ще ги изям тия. Така. Окей. И мога да си видя. Храната ми е на макс. Окей. Сега какво ми трябва за стрели? Flint, Touch и Fiber. Окей, тук имам Touch и Fiber, значи само Flint трябва да взема. Ето е от тук. 12, 19, 24, 29, 31, 47 Flint. Пак дигнах левел и сега ще се дигна вече на колко, на 200 хилт съм. Мога да нося 100 такова, но ще се направя на 100 и тъй. Имам 30 енграм points. Парозавър седъл. Парозавър, брат. Наркотично се стрели къде са, брат. Майка му спи лава бер, както склонит малко е гаден. Майка му спи лава бер, както склонит гаден. Слушам да го пращи. Така ми трябва. Файбър ми трябва. Ето 249 файбър. Колко стрели мога да се направя? И 47 стрели направо си ги правя. Окей, изгуд. Как ми се махат материали. Така, вече съм на 30 стрели. Между другото, хора, ако се чуете какво се чува от Мирослав, Да. Так. Сега ми трябва, какво ми трябва? Да се построя такова за правене на наркотик ми трябва 65 камък и 15 кожа. Между другото, сега ще изтествам лъка. Нашко, как се казва си канала? Про геймър, бе, как може да забравиш бастун? Що? Аз съм се абонирал. Знам, бе. Чай, сега съм извадил съм лъка, Миро, сега ще го тествам. Гледай сега. Ти имаш вече 12 абоната.
Вау, не знаех. Айде бе, няма ли да намеря нещо, което да гръмна? Къде птица, бе, брат? О, парозавър, Миро! Ей, то тук ще го гърмасва, кая да го видя кой левел е. Само. 24 левел, 360 хелт. Так. Так. Оу! Так. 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 Къде избяга, бе? Дединка. Какво се случва? Къде отиди, бе? Успоро завър. Къде отиди, бе, гад? Ей, там е. О! Не мога да го оцеля. Много съм крив. Не. Къде отиди, бе? Дединка. О, оцелих го. Колко къде си, бе? Гад. Убих го, Миро! Браво, сега ти разглеждам канала. Браво, аз пък разпасвам динозавъра. Файер се вътре. Ай, Взем кога скачим софтуер. да, знам, а не е скоро. Април. Абай, what the fuck, още един парозавър. Ти кой левел си? Левел 1, 200 хилт. Ти знаеш колко гледане има? Колко? Убих още един. 1534. Супер. Аз убих още един динозавър, между другото, още един такъв парозавър. Първи левел. Майко, колко кожа и колко месо, брат. Чакай, че ми се щупи, ми са брадвето. Ей, не мога да се поправя, брат. Ти имаш 1534, майко. Какво? Колко абонати да си имал? Не, май, не. 13 левел костенурка. Много хилт има. Ама айде ще се опитам да го убия. Так. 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 Сега къщата ми има тук. Так. Так. Ти ще не пишеш заглавие, като качваш, бе. Страната няма заглавие. Да, по някои места нямам, защото... И аз не знам, що, ама... Ай, бе, няма ли да умре тази костенурка, бе, брат? Аз на мен... В момента ми стрели си издъл. Айде, убих! Убих костенурка 13 левел. Супер. А така и кожичка, месо. Бе, между другото, сега ще съм пълен с месо, брат, сигурно. Къде ми е къщето, бе? А, ето ми ga и там е къщата. А, между другото съм дигнал левел. Друме ще да си качва музетите за къса обая. Няма пари сигурно. Да, знам, бе. Ама ако искаш, дай да не говорим за тия неща, защото да не ми баннат канала. Пак говориш. Виж колко месо имам, бе. Хора, ще ме питаме на нещо от това, ще памнат ли, бе? Какво? А не знам. Меси или Роналдо? Няма шанс, брат, за това да ме баннат, ама... Хора, не се напишете Меси или Роналдо, поне аз съм за Роналдо, сега всеки си има мнение. Бе, аз съм за Роналдо. Сега със сигурност ще има доста хора, които са за Меси, ама...
Роналдо, знаеш колко познал. Докато има бая за Роналдо, ама и за Меси не са малко, нали знаеш, та срата. Ти знаеш колко? Знаеш малко. Като свърши клипа, хора ще се поговорим още малко за едни работи, които не сигурно ще го бахнат нас. Абе хора, ако някой от вас е играл Арк, може ли да ми пишеш за какво е този симулант? Не съм някой, ако е играл Арк, да ми пише за какво е този симулант, защото си нямам идея. Жут сега, чакай, се върна каманяк за и такова. Да си направя. Тук имам 58 Engram Points. И кой левел съм? 14 левел съм. Тук ще отключа някакъв пистолет. И метални неща, май. Що добре, бе? Хора, бе, ако видите снимката на Фейсбука, няма да се скепти. Ще скеп само кучето, ама. Добре, значи сега Миро, трябва ми каманяк, обаче трябва да си поправя брадвата, какво ми трябва да го поправя. Вие хора, един път се ядосах на нас, колко много ме писаха, ако искате, попитай си. Ага. Да, защото в Майнкрафт си бяхме направили един свят и го тролих. И той ни спира. И аз се излерих много и аре почвам да пиша, да спамя. И даже моят телефон почваше да бъбва. А моя питаш ли ма колко се случи, брат? Аз между другото тогава го и бях блокирал, за да спре да ми пише. Защото телефона ми за малко гръмни в ръцете ми, брат. Ей, пак ти пише. Така, иди. Вие хора, ние с нас колко много си говорим по 1-2 часа. Трябва ми тачи дърво. Тач. И дърво. Ще крафтна още 2 честа. Така 2 честа да се крафтват. Так. Сега тия 2 честа искам да си ги сложа. Ей тука. Опа, какво се случи, бе? Що си паднах под къщата? Какво се спават? Так. Так, айде. Сега ще сложа това. Там сега колко минути ти е видимо? 18. Някакво 20-25. Ами то първото ми видео нали първия ми епизод на тази поредица беше такова. Беше към 50 минути. 50 минути първи епизод. Да. Аз извън кадър... Ти ще ги правиш по 20. Ти ще ги правиш по 20 минути, 30 най-много. Не. 20-30 минути ще правиш. Де да знам, на мен нали така, на последния ми колко беше. Ама аз тогава ми беше началото, аз не съм играл извън епизод, между другото. Само в епизодите. Миро, нали ти казах, аз извън епизод не съм играл. Само първи епизод и сега дето игра. Иначе извън епизод не съм играл. То аз преди като правих поредици, много извън епизод съм играл. Преди да се развях, каквото да е.
И аз може би сигурно, не се знае дали скоро ще почне извън епизод, ама може и да почне, може и да не почне. Ама Аз преди, знаете ли колко много канали има? то сигурно има от 215 на канала Малумника, защото и... Да, ма имаш един канал, ти много бързо направи 10 абоната. Голямо постижение, браво. Ти имаш 11 пък ли? 12. Само за 5-6 клипа. Ето сигурно приятелите са абонирали за тебе и готово. То само и двама има телефони, брат. Де да знам, бе. Те са от Лисо, те не са от тук. Само двамата имат телефон. А нашата сега ще кажа колко хора бяхме. Да. Приятели, трябва да направя, за да се опитамя нещо. Так. 6 човека, което трима от тях има телефон, което и аз имам. Трима от тях. 6 човека бяхме. Левел ап. Двама Тосовки, Ангел, такова. Забравих му името, аз по време съм се събрал с тях. Ангел, Ванко, Алекс се бяха. Аз от цялото нищо не виждам. Браво ти. Аз между другото сега станах 15 левел. Отключвам пистолет за 11 точки и гънпаудър. И от 11 станаха на колко? 72 на 61. Да, точно 11 са ми искали за и двете. Аз искам... Едва успокоих кучето, между другото, до сега вече почва да спи. Браво на него. Аз искам да се опитаме някакъв по-голям динозавър, ама... Хора, между другото, като има, брат. Това е тази Че бола. да тъптам нещо извън камера, ама забравих какво беше. Ами сега съм на камера, не съм извън камера. И аз забравих мисълта направо. Сега ще се направя една бола, за да го видя който и нещо въобще. Да, те между другото изобщо не говориш на хората, така. Не бе, аз сега нали казвам на тях, че ще се направя една бола, за да го видя който и. Защото между другото не го виждам за първ път и преди съм играл Арк, ама това нещо сега за първ път го отключвам. Иначе не го виждам за първ път, ама го отключвам за първ път. Аз никога не съм играл Арк. Това, дето ще събереш айтем от морето съм да играл, обаче това Арк вече съм да играл. Бола weapon. Wind up intro. И как да го фърля сега той? Аз много знам, брат, как се използва въобще. Ама айде да ми даде да го хвана. Нали няма да е лошо Какво сега. съм направил? Някаква бола, брат, което май се хвърля, доколкото мога да чета на английски. И не мога да го фана, да се го изместя на това място. Със стрелите става ли? Не бе, абе брат, айде де! Гай тъпто нещо бе! То било по-лесно. Някакви камъни с въжета, брат, който и бе. Абай! Това е като мрежичка, бе. Просто го меташ. Що готино е? Наско, ти днеска ли ще качваш, бе? Ами аз днеска го сложих да се качвам вече между другото видеото. Я искам... Първи епизод? Да, първи.
втория епизод утре. Между другото, хора, цялата седмица, те иначе понеделник, вторник, значи сега съм качул в събота, ще кача още в понеделник, вторник, сряда, четвъртък и петък ще качвам и в събота пак. Заради миналата седмица, защото миналата седмица не можах да кача видео. И точно заради това. Бяхме двамата малко по работа да кажем. Баш голяма работа. Нали? Чакай малко. Колко ще направя? Не. Хора, утре Наско може да снима по-дълго видео, защото мен шума няма. Не, всъщност аз сега снимам за утре видеото. Малко се обърках. И... Тя направо може да снимах на понеделника. Не, да, не, виж аз какво ще правя, значи вчера се снимах събота, се снимах за събота и се качих. Събота снимах за днеска. Не, в събота не съм сигурен дали качих. Ама май в събота снимах за днеска. И сега днеска снимам за утре. И те ще ги снимам един ден по-рано. Искам да пишете в коментарите за малко да направим ли поредица на Майнкрафт. Всъщност, хора, ние ако направим поредица, не се знае, ама всъщност ние може да направим нещо като няколко епизодчета от един свят, който сме направили двамата, защото да, ние днеска убихме дракона буквално в този свят. И почнахме да се строим там някакви постройчици. Аз направих една много готина църква, питайте го. Да, ама хора, може ли да ми дадете идеи за какво той знае, че сега ще се прави? Басейн и църква за тя има, друго вече не знам какво има. Не, басейна още не е готов. Другия ми план беше за такова. Как се казваш, бе? Ой! Фанах Додото! Ама Наско, не си се служа, ние само играем двамата, така че. Ама не се знае. Абе, Миро! Мисля, че разбрах как да се опитомя по-голям динозавър. Как? С тази бола май може да ги завържа. Та птица, каква е, бе? Май може да ги завържа и да ги думтя с прашка по главата, докато не ги преспа. Аз малко трябва да се заглуша, защото щиха много и да ни нахалствам на хората. Окей, както искаш. Така, хора. Няма залъгваме сутрин. Тихо събра. Може да тихо. Хора, днеска, когато играхме двамата Майнкрафт, много тиха, как искате питайте Наско. Що не мога да направя наркотик, бе? Чай, аз отключил съм го. Да. Лук, майко. Едно месо и 5 наркоберите, айде де. Що не ми даде да направя наркотик? Чакайте една секунда. Останавай, Наско, спрати пъли. Не бе, не ми дава да направя наркотик. И защо така? Не знам, ама. Ти знаеш ли къде да ми ги казваш моята тапан? Не, това си от играта. Нали, едно развалено месо и 5 наркоберита. Тук има 56 наркоберита и 7 развалено месо. Е така. Хора. Не знам, вчера заспах много късно. Къде ми отидоха нещата, бе? Какво пишеш, бе?
Пробвам след това да се намеря, ама... И така сега. Не бе, няма го Защо те и сега? Аз те как ще се опитам нещо? Това сте и брат, не мога нищо да се опитам. Ако не го направя това. Затвора си мисля, това да отпитам, трябва да направя нещо и да го памна така, че отмени чао. Чао на... чао Наско. Чао на всички хора, които се гледат. Айде, гудбай. Хора, Мирослав ми затвори, но ние продължаваме и може би в другото видео ще поиграя малко извън кадър, за да събера наркотик и може би в другото видео ще се опитаме някой по-голям динозавър, надявам се да успеем, защото доста искам, което между другото значи, че искам парозавър може би. Но ето го седлото, отключвам го направо. Седлото на парозавър. Парозавър е тесто, където ги отрепахме от 9-2 от тях. Тук колко става 6. На мен ми трябва развалено месо. Дигнах левел май. Да се измеса това така. Дигнах ли левел? Нещо storage box искам така. Да, хоп, 240 живот. 58 engram points. На трайк седлото отключих вече. Който трайка си е доста мощен динозавър, между другото да ви кажа. Трябва да се направя една прашка, между другото. Да може да го приспа този динозавър с нея. Надявам се да може да го приспа с прашка, защото все пак е цял парозавър. Ама... 6, нали ги направих 7D? Уж 7, сложихте 6 станах. Добре, нека видим тук в Campfire. Ама, ако може, нали? И така. 2 развалено, което е супер. 32 сготвено. Развалено месо в момента ни трябва доста за наркотици. За динозаврите, но... да се знае колко много ще може да вземам. Ако трябва да спръшка дърво и файбър. Ето ми дърво и файбър. Дали няма файбър сега? Честно ми кажа, че няма файбъри. Аз верно нямам файбър обаче. То беше шега, нямам файбър, брат. Сериозно ли бе? Не виждаш, сега ще посъбера малко. Мога да се опитам долу. Ама това долу няма сега да го опитам, защото те нямам такова, даже. Те нямам, как се казваше, прашка в момента, или пък наркотици. И няма никакъв смисъл. Освен с ръце, ако не мога да го прибия. Това ще е доста готино, ако мога. Буквално долу това го прибия с ръце, брат. Да му набия няколко такива песници. Така. Не така. Такива песници и да го приспа. Би трябвало да може, ама не съм сигурен. Бъде колко бавно ходя. Не мога ли просто... Супер. Видях левел.
да нося по-тежко. Ти сега вече може да поскача малко. Мога ли да скачам вече? Не. Но все пак. Така. Ай. Така някакви орехи, бате. Някакви миди. Драпани, коста, бе, брат. Направо ги изяждам. Всъщност не тя може би ще ми трябва, ама имам доста от другите, така че. Който розавера май се храни с такива. Който, нали, не съм сигурен, но не чуйте с тук, не там. Так. Чуй сега. Прашчица. Оставям камъни, мамани и всичко. Тук не мога. Тук мога. Так. Так, с този парозавър мисля, че ще може да се пренасяме доста неща, така че супер. Примерно доста тежки неща, нали, доста дърво и такива те подобни. Би трябвало такива неща да можем да се пренасяме. Което ще е наистина, ама наистина доста полезно. Според мен и ще го използваме доста добре. Така сега се правим още 9 наркотик и може би ще приключваме с това видео, защото имам 13%. Пък както казах извън кадър, може би ще поиграем. Стана нощ. И вали, и ми е студено. Да запаля факлето. Факелето. А така. Не бе. 12, още колко? Още 2. Добре, 3, 2, 1. Бум. И ми мисля да сме от тук сега видео, така че оставите по един лайк, subscribe и не също не чао от мене. Това левел, бе. Прекъсна, но нека да видим колко отключка. Кой левел остана вече, бе, брат? Ако може надолу. Опа, чакай, по-спокойно. Имам Раптор седло вече. На 18-то ниво. Някакъв лезър антидот, фишинг крот. Другата стрела на 21 ниво. Кросбол на кое ниво? Кросбол чак на 25-то. Не знам. Но така вече мисля съм от тук с радио, така че оставите по един лайк, subscribe и чао от мен.